Митинг в центъра на София в подкрепа на членството на България в НАТО и Европейския съюз и срещу така наречената пета колона на Русия в България. Десетки хора се събраха пред президентството. Малко по-късно там се събраха и техни противници. Десислава Ризова с подробностите. Деси, здравей! Добър ден от Ларгото. Можете да видите зад мен протеста, който е точно пред сградата на партийния дом. Хората тук казват, че са срещу руската пета колона у нас, която действа срещу руската агресия. Носят знамена на Украйна като символ на руската външна политика, а също така казват, че са за Европейския съюз и за НАТО. Те изразяват и подкрепата си за държавния глава Росен Плевнелиев. Потвърдена вече е традиция у нас. Веднага, щом се появи протест, се появява и контрапротест. Тези хора пък се обявиха за излизане на България от НАТО и за Русия. Какво си казаха двете страни в този задочен спор? Вижте. Ние сме за България в Европа, за България в НАТО. Да кажем нашето не на кремълските агенти в България, да кажем нашето не на войната в Украйна. Трябва да спреме това отиване на България на изток. Винаги Русия винаги е била враг на България. Никога не е работила за България. Събрали сме се тук спонтанно, най-близки хора, както виждате, съвсем малко сме за няколко часа, да изразиме нашето мнение. Отношението ви към Русия, защото там основният лозунг е срещу Русия. Да, основният лозунг е срещу Русия. Това е антибългарска позиция за мен, защото аз съм за България преди всичко, а интересите на България са тясно свързани с икономически добри отношения с Русия, с политически добри отношения с Русия. Нека накрая да кажем, че и двата протеста бяха деполитизирани. Беше забранена изцяло партийната символика. Организатори са неправителствени организации и от двете страни. Но хората, които бяха за Русия, вече си тръгнаха, защото тяхният митинг не беше разрешен и те напуснаха Ларгото. Благодаря, Десислава Ризова, за митинга в центъра на столицата.